Добър вечер, господин Нейков. Иван Нейков, бивши социален министър. От една страна, преговорите на пенсионните дружества с новия състав на Комисията за финансов надзор. От друга страна, нежеланието на работодателите да се продължи по старата схема за определенето на минималните осигурителни прагове. И тъй като днес двамата шефове на профсъюзите казаха, че ще започнат да разясняват на работниците колко важни са минималните осигурителни планове. Това, което чух от шефа на КНСБ Димитров, е много интересно. Имало готовност да се повишат минималните заплати, обаче, тъй като работодателите пречели, една част от тях ще ли да повишат заплатите и без такива споразумения. Всъщност, точно това, което каза Румен Радев. Не искаме някой административно да ги определя. Искаме пазара. Щом има някой, който иска да плаща по-високи заплати, да плаща. Тогава каква е логиката на профсъюзите? Всъщност логиката, за съжаление, е колкото се може повече държава в отношенията работник-работодател, толкова по-добре. Всъщност това проистича от тази позиция, което е много тревожно, защото всъщност това означава, че няма базата за нормалния партньорски разговор между синдикати и работодатели. В цял свят истинските синдикати и истинските работодатели се гледат под вежди и, разбира се, ако може всеки да удари под пояса другия, това е допустимо и няма нищо лошо. Проблема е обаче, когато едните или другите започнат да викат на държавата, айде ти го реши проблема. И в моя полза. Айде идват избори, нали искаш да е спокойно, да няма гюрлтия по улицата. Айде ми дай това нещо, дето пазара може да не го позволява, ама ти си държава, административно вземи решение. Всъщност, няма друго обяснение как може толкова десетилетия ние да не създадем механизъм, модел, правила, по които да определяме минималната работна заплата. Нямаме такива правила в България. Минималната работна заплата се определя от това колко по-силно викам и повикам още по-силно, може и 20 лева отгоре да ми дадат за минимална работна заплата. И най-вече викат профсъюзите, да, които сега гордо се наричат синдикати. Да, това е много тревожен симптом. И вече говори за загуба на позиция сред работниците, щом не мога чрез работниците, чрез моите членове, щом не мога да осигуря взимането на решение от работодател, ти отичам пред държавата, това означава, че майче нямам силата. Има нещо друго. Те казват, тъй като работодателите излязоха от преговорите, не искат да се договарят тези стойности. Ние затова държавата, нека финансовия министър, социалния министър и така нататък, те да кажат. Че пък работодателите, не съм им адвокат, ама те казват, ама ние излизаме, защото всяка година по административен ред ни се слага на масата някакво число за минимална работна заплата, без никой да го защити това число. Така че явно всеки в момента ще дърпа чергата към себе си и ще използва есента за канадска борба. Как трябва да бъде направен този механизъм? Защото профсъюзите заплашват с протести, но явно, че липсата на механизъм, пазара, по какъв начин? От друга страна, пък днес профсъюзите казаха нещо много интересно, че до сега прокуратурата не е повдигнала, въпреки че всички казват, че има преливане в сивия сектор, прокуратурата не е повдигнала нито едно обвинение към работодател за неспазване на тези социални права. Аз си мисля, че доста време ще почакаме преди прокуратурата да се сети за кодекса на труда и за отношенията работник-работодател. От една страна. От друга страна, как да бъде направено? Значи, един модел, това не са 10 Божи заповеди, веднъж да ги напишем и с хледолетия да ги спазваме. Един модел има свой живот, има свое развитие, има усъвършенстване. Но няма как да има усъвършенстване, когато не сме го почнали. Българският модел е всяка година малко по-висока минимална работна заплата, защото не ни стигат парите. Това не е модела. И ако успее тази година малко повече, отколкото съм успел миналата година, значи всичко е окей. Забелязвате ли каква е новата песен? Има договорени увеличения на заплатите, но изедниците чурбаджи не искат и излязоха. А иначе
ще има по 20% увеличение, значи, които ако се допуснат от държавата. Нали? Да. Вие, господин Джабджиев, сигурно много от нашите зрители знаят връзката ми в годините назад с синдикатите. Не съм ги забравил, не се срамувам от това нещо. Да, аз вътре в себе си съм настроен, как да кажа, да бъде защитаван общия интерес. Но никога не съм смятал, че работодател е чорбаджия и изедник. В край на краища, дай да ги избесим тогава и всичко ще цъфне и ще върже. И кой ще създава тогава работните места? Да питам. Синдиката ли ще създава работните места? Във Варшавския договор и във СИФ. Окръжния комитет на партията. Да, да, верно. Добре. Но извън шегата, грубата, естествено, значи, ако продължаваме да, как да кажа, да натискаме държавата да влиза в осигурителните отношения, в трудовите отношения, тя ще го прави. Това, което започнахте при малко за пенсионните фондове, точно за конституционния. А, да, извинявайте, за конституционния съд, това е същото проявление на, да викаш държавата, ела, влез и започвай ти да решаваш отношенията не само относно кодекса на труда, не само относно кодекс социално осигуряване, ми колко да получава работника, колко да работи и така нататък. Значи, този път няма да ни доведе до никъде. Колкото повече държава има в отношенията работник-работател, толкова по-зле и за едните и за другите, и в крайна сметка по-зле и за държавата. Преди 4 години, 2010 година, когато друг министър на финансите от правителството на ГЕРБ, господин Дянков, излезна и каза, ето го решението, национализираме втория стълб, т.е. капиталовите фондове, т.е. парите на хората, и ги прехвърляме в сребърния фонд оттам в НОИ. Всички казвах, защитниците на тази теза на правителството, всички казвах, това е най-доброто, ще спасим хората, те им изядаха парите, секретарките, шофьорите в пенсионните фондове. След което, включително синдикатите бяха, че това не е противоконституционно, че това всъщност е добро за хората. Излезна Конституционния съд, произнесе се и каза тотално нарушение на Конституцията. Тогава, защо сега отново започваме по същия начин. Между другото, само една скоба. Защо синдикатите не се извиниха на своите членове, след като излезна решението на Конституционния съд, че е противоконституционно, тяхната позиция беше всичко е наред. Върховния орган за защита на Конституцията каза, не, това е нарушение на правата на хората. Сега сме изправени пред, според мен, още по-абсурдна ситуация. Въпреки това решение на Конституционния съд, нов министър на финансите, на второто правителство на ГЕРБ, каза, пак ще ги вземем парите, ама този път през избор на хората. Хората да изберат да отидат в НОИ. Представите ли си фрапантността на ситуацията? Даже бих казал абсурдността. Върховния административен съд, най-висшия българският съд по отношение на законността на нормативните актове, той сезира Конституционния съд и казва, има нещо нередно в това, което се предлага. Това отново е резултат от намесата на държавата. Тоест, чакайте, това е много важно. Върховният административен съд. Върховният административен съд бяга от отговорността. Не, той не може да го реши дали е противоконституционно или не. И той усеща, че нещо не е в тази нова уредба, която беше създадена на 2015, и се обръща, това е негово право по Конституция и по закона за Конституционния съд, се обръща към Конституционния съд и ги моли да кажат има или няма противоконституционност. Всъщност, затова казвам, ето това е резултата. Дори ако този малкият пример за годишния размер на осигурителните прагове го пренесем на ниво пенсионна система въобще, ето докъде води прекомерната намеса на държавата. Когато извадиш един въпрос от естествените страни, работодатели и синдикати, които трябва да го решават, и пуснеш държавата, няма начин държавата не да не създаде още по-сложна, още по-объркана ситуация. Сега, де-факто... И крайният резултат е, хората продължават да губят доверие в осигурителната система. Защото де-факто се премахва втория осигурителен стълб. Ами да, това ще стане. На всичко добре... Хората постоянно се повтаря това. Държавата те пази от изедни така, секретарките, шофьорите. Ние ще ви запазим парите. Ние ще ви съхраним. Ама, кое е, господин Людмилов, извинявайте, ама някой път се чуя, вика, господи, аз ли крил, самолица ли крил, ме разбираш. Само преди няколко дни най-големият държавен пенсионен фонд в света, това е японския държавен пенсионен фонд,
посочи и като данни ги даде, загубил е само за 2-3 месеца 52 милиарда долара е загубил от новината за Брексит. Загубил е само заради това, че се чу Брексит, най-големият пенсионен, държавен, не частен, държавен пенсионен фонд е загубил 52 тоест, милиарда. Няма гаранция. Разбира се. Той, че тезата, видиш ли, щото е държава, там всичко е окей, щото е частник, тия изедници, всичко е лошо, не е вярна тезата. Ние отново твърдим на хората, ние сме пазарна економика, ние сме дясно управление, а в същото време ги тласкаме към някаква... Както се вижда, нещата са много дясно управление, евроатлантическа солидарност и така нататък. Само прогнозата ви, какво Конституционния съд, като веднъж е решавал, какво трябва да... Един юрист да коментира в прогноза Конституционния съд, че е много нахално от моя страна, но аз се надявам, че тази логика, която Конституционния съд имаше в предишните дела за това, че не трябва да бъдат нарушавани правата на хората, правата им върху тяхната частна собственост и избор, ще ни доведе до разумното решение на Конституционния съд. Много ви благодаря за анализа, емоционален, както винаги, и задълбочен. Иван Нейков, бившия социален министър.